С озромча. Сони след нея може да го постигнил. И трябва да запалим, че гасва. Микалча? Да. Фойерверки, що не се забравя? Да, БМВ, Ауди. Тъмна къса с озромча. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Честит рожден ден. Силно! Давай! Браво! Малко, нали рожден ден, малко. Чама ги пари турта са, хайде, да снимай как трябва да. Ти да го маеш торта, айде маши да бежам. Айде машите купи. Мили са кърдали. Да, маке, майка. Айде, маке. Айде, маке. Айде, да са здорово ти отшо, е бари омай. Айде, играй малко бе. Имаш ключ, айде, вземи си ключа, айде. Вземи си ключа, айде. Бем вид. Вземи си го, айде. Дере. Стопил се, бе. Яна, не, какво имаш на кишенки, айде. Леле. Nema ništa, Ataka, papaj. Jurassic World die Wiedergeburt. Дай да чистиме, дай. Дай тук. Слагай ключа тук. Mami, kau tuan mami. Я, мам. О, Вовки со нахтарива, ме мисли за кечачка. Катарка. Тесто? Ва. Tak kalian kecil. А тестото е? Ne, това не се е майка. Е, тук кой имаш бе? Ауди? Леле, Ауди бе. Kinderüberraschung wird es jetzt ganz Айде, реши торта. Türen zu einer zauberhaften Spielwelt mit Gabby's Dollhouse und 7 Figuren zum Entdecken. Кой си го яде, мамо? Dollhouse. Jetzt in jedem 7. Rosa-Ei. Той си го яде, айде. Für den Immunschutz und die Entwicklung deines Kindes. Beba, unser bestes Да, Fleisch. така ще го направим. Айде, отваря. Деде, чака. Леле, кой имаш бе? Мама имаш. Айде сега реши това. Кой има нещо вътре? Как има? Айде сега.
Лише ги от сметана. Айде, кажи чао, мамо. Кажи чао. Кажи чао, Ванеса.